Ето тук те идвам на този парк да си разхождам детенцето с жена ми. Ама гледам, че тук те ще кажеш, че някой фърлял бомбички и гледайте какво става тук. Плочите. Тук може да се приспъне някой детенци, някой майка да падне и да се нарани много сериозно. Гледайте какво става, хора. Е този парк. Идвам с детенцето всеки божи ден тук и забелязах едно нещо. Не искам да си затварям очите, аз съм длъжен да допреда всички майки, бащи, които носят децата си в този парк, тук пускат децата си да се играят. Забелязах едно местенце, което е много страшно. Ето, погледнете. Тук тая лампа няма, жиците са оголени, гледам уж изолирани, но ако пипне едно детенце тук, ще стане много опасно за детенцето. И после кой ще отговаря, не знам. Но със сигурност кмета ще се направи, ще се затвори очите и ще се направи, че не го е знал или пак го е забравил. Ето, погледнете, хора. Нека да напишем един коментар да се направи тая лампичка, че да е по-безопасна за децата ни. Ето, погледнете, който е от Свищов, нека да коментира, да се съберат коментари, да се направи тая лампичка, защото е опасно. Наистина хубава площадка, има пейки тук, има парзалка за децата, но е опасно. Аз лично съм длъжен да допреда всички майки и бащи, всички родители на децата си, които са... Аз съм длъжен, защото тук носа моето дете постоянно да играе. Пускам го и с страх малко го пускам да играе, но аз постоянно го наглеждам и не му давам да идват къде да го пипа. Това беше от мене.